Здравейте, аз съм Жустин Томс и днес искам да говорим за една друга тема. Една тема, която от много време стои, но рядко се сещаме за нея. А вероятно даже някои ще кажат, ама това чудо има ли го още? А именно имейл маркетинга. Имейл маркетинга е нещо, което в България все още, въпреки всичко, е екзотика. Не говоря за спама, а за регулярната комуникация между вас и вашите клиенти. Това е нещо, което е много ефтино, обаче изисква, за да е ефикасно, добри идеи, както разбира се всичко свързано с интернет. Намерете си поводи да общувате често със своите клиенти по имейл. Можете да изпращате на цяла група клиенти, които са с един или друг профил, едновременно един и същи имейл. Важното обаче да имате какво да им кажете, то да е релевантно, интересно и полезно за тях. Това, което е също интересно и препоръчвам да се прави по-често, е да прилагате имейлите като директно търговски инструмент, т.е. да слагате конкретни търговски оферти в самия имейл. Дали ще имате магазин, или ще имате електронен магазин, не забравяйте, че това е един важен и полезен инструмент за вас. Ако искате да говорим още по темата, ние сме на линия на www.abcbg.com. Обадете ни се и ще обсъдим вашата стратегия и тактика, както и самия дизайн и функционалности на вашия имейл маркетинг. Обадете ни се още сега.